Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Симеон Стойчев пита дали има възможност по някакъв начин да видим в бъдеще Тойота отново в Формула 1, след като Хонда се разделя с Гран При, тъй като нали, присъствието на японските производители в формулата носи отделен тип емоция. Значи, нямам никаква информация относно каквито и да е планове за това Тойота да се връща в Формула 1 и по какъвто и да е начин да се обвързва отново с състезанията в Гран При. На времето тяхното участие беше свързано с едно желание да променят имиджа си, Тойота вече да не бъде колата на татко, а да бъде един по-модерен, по-младежки продукт в някакъв период от време. Искаха да демонстрират и технологичните си възможности. Знаете, че общо взето програмата и участието им във Формула 1 не бяха особено успешни и те се отказаха тогава, когато дойде голямата криза 2008 година. Тогава се тръгна и BMW, и Honda и така натам. Тъй, че не мисля, че в развитието на модерната автомобилна индустрия изобщо има подобно намерение, който иде от големите производители, с изключение на Volkswagen, за които се знае, че евентуално биха участвали след 2025-2026 година при новите правила. В момента всичко е електрификация, съвсем различен тип автомобили, а Toyota демонстрира пък технологиите си в състезанията за издръжливост. Сега с Hypercar 24 часа на Люман и така, те също биха могли да показват, участват в световния рали шампионат. Нямат никаква необходимост, според мен, да влизат в Формула 1, където отново трябва да изляят едни колосални ресурси. А и тогава, когато Хонда ги няма, тогава те се състезаваха с Хонда в Формула 1. Тази битка Тойота-Хонда в крайна сметка винаги е вълнувала цяла Азия, не само Япония. Тъй, че участието им тогава беше съвсем различно от това, което е в момента. Мисля си, че изобщо в обозримо бъдеще не може да се говори за подобно завръщане в спорта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.